Леле, бай! Защо сме толкова близо? Саш има катастрофи! Аз съм отпред обаче. Юрин... Така. Дай! Ей, какво става, бе, не взех ли? Леле, директно по черен път ли, бе? Мале, това човек! Това човек как дрифтира! Ле, гели, какво стана? Леле! Това ти ли свърча така, бе? Да! Ужас! Направо! Еби, то се завъртя! Аз какво да направя? Това много дрифтва! Направо! Добре, бе! What the fuck? Ай, каква бутаница става! Леле, ти си аут, ти си аут! Аз съм аут, да. Не знам, аз бия спирачката 30 метра преди това. Трета позиция за сега. Петър Чуера, първо място. Невероятен дрифт. И в момента се здобивам с втората позиция. Колата ми леко се накланям. Добре, успявам да запазя баланс. Петър Чу, пред мен, аз съм на второ място. Тук ме правят на хамбургер. Добре. Спечелих си първото място. Само не ме бутайте. Holy fuck. Това е нещо невероятно. Дали ще успея да си запазя предината до края. Не знам тая кола, обаче е някаква супер... Такава, кажете добре, го. Добре, аз вече на пета позиция. Супер небалансирана. Набирам преди една хамърчове пред мен. Да видим. Има още много чекпоинт. Това съм на 21-ят вече, а то са 66. Holy fuck, това ще бъде една напрегната вечер. Хуф. Мутни, няма да мутнем, брат. Тихо. Ох, добре, на пътя сме. Камера отново е зад мен. Аз му давам буст, който е лошо. Разкари се, леле, загледах се в него. Той е с някаква друга таратайка, не го знам защо е взел. Мисля, че тя е най-добрата, ме не знам. Само да не отскочи, че предния път така се улях. Воу. Добре, излизаме. Не, на черен път сме. Фак. Не се опитвай да ме изпревариш, няма да успееш, моето кой е по-добра. Оха, ма му дам буст, което ме дразни. Фак, спри да ми взимаш от буста! Спри ме! Добре, изпреварих го, защото колата му е по-бавна. Вече не ми взима от буста. Оу, е. Време за малко тишина и да се съсредоточим. 34 чекпоинта. Първото място е мое. Дали това ще бъде най-невероятната победа ever, понеже от началото седнахме така доста бруталничко. Добре. Един голям завой. Газ до дупка. Пак започваме някакво изкачване. Този път не го знам, това е проблем. Трябва много да внимавам, защото тук мога да има изненади. Знак за опасни, изнимателни завой. 750 пилора хайп и 55, не знам какво казах. Монстър е, дали желанието ти така няма да се сбъдне лекичко, защото той искаше да ме бие за последно, ама май аз ще ти бия за последно, брат. Не знам, ало, монстър е втори, добре, трябва да побързам. Осадим малко, още почти 16, вече са 17, 16 чекпоинта. Давай куличке, да накажем монстърчето. Газ до дупка. Ох, леле. Да внимавам, че тук се хлъзга. Мале, тук някой мога да отиде в морето, ама съвсем сериозно му го казвам. Това един така ще го треснеш, ще го пратя направо в града, ти казвам. Някой черен не мога да видя сега. Леле, брат, разсеях се! Пак. Монстър тук още май ме би. Фак, защо се загледах? Еми, кой ти е виновен? Ти ли се за лицеви? Е, точно пред финиша! Не! Е, монстър, изоди, маси късмета! О, гъме, точно! Какви лицеви това беше за оня път, бе, брат? Колко съм любезен! Добре, сега обаче тук да не ме отнесе някой преди чекпоинта точно? Не, за сега поне. Е, брат, отнесоха ме! Не! Добре, добре взех го. Айде, аз съм за сега на първа позиция. Е, ако да не скоча много. Сега ще се мъча да си направя някаква преднина. Не! Не, плиз! Плиз, get the checkpoint! Добре, сега да чукнем на дърво от GTA и не ми забива, защото си ареснах. Добре, как? Преди какъв ви беше проблема, подявай. Не. Абе, брат, какво си добавя, ти лута си това тука е. I believe I can fly. Fuck! Yeah!
Нима бутай, нима бутай, нима бутай, нима бутай! Нима бутай! Ни! Ни дей! Петърчо! Хело, бро! Хело! Леле, това тази дупка, бе! Оле, мале, паднах! Нищо! Я сам падна. Чир 305 GG! What the fuck, бро! Мерси за чирите! Лов за теб! И сега какво? Къде? Трето място! Леле, дримър е пред мен! Ще съм на второ! Дримърче, дай буст, брат! Дай буст, дай буст! Е така, Дима! На пета позиция за сега! Газ, газ, газ! Чакай, чакай! Чакай, че се бутнем! Не бе! Аз го направих без диска! Го направих! Спри да тропаш само ако обичаш. На трета позиция, давайте! Паси, брат, аз го бутнах без диска, той... Еми сега пак го бути без диска, ще готово. Ей, пана малене. Добре, този какво направил, бе? Кой те бутна? Дримъра, ето го, той е тука. Да го бутна и аз сега. Чакай, бе, няма нужда. Кой сам падна? Айде, на втора позиция, обаче това ми е по петите. Човек, аз... Това, той, тази, това съм аз, това, няма да бута. Лубин, какво не знам. Какво направих? Не взех чекпоинта. Не! Да. Чекпоинта. Не взех чекпоинта. Той аз... Оп, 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 ай спана, айде пак на втора позиция. Добре, взех го този път. Добре, тук малко за въртуки си правя. Кой е на първа, бе? Рео Геймъра, не го знам този. Оле, ле, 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 какво е това, бе? Мале, тука лошо става. Ох, човек, това е тази лу... Тук си тука. Кво става, бе? Човек, заби ми копчето на клавиатурата, колата... Леле, на къде? Ох, ох, ох. Колата ми днес просто не ще да върви. Това е много откачено състезание. Тука има и лоурай даже. Не мога направят първи. Няма, няма, този е лесен. Оу, what the fuck? Леле, аз заминах! Евала. Дай сега, къде е, брат? А, ето на тук. На коя позиция си? Трета се още. Добре, значи ти си зад мен. Така да, че да се успокоя малко. А, не се успокоя, сега ще още бутна и ще прата фана. А, ще бутнеш и лошо цитиш. Ще изплюща! Има още 4-24 чекпоинта. Ок, защо? Това е това, тане, човек. Остава, бе. Жан, ти първо място. Ох, бе, Димитър е, брат. Димитри, кой ти даре книжка, бе? Сука, бляд, брат. То се добре измисля. Е, ме, бутай. Това е искало голямо въображение за това състезание. Ах, въображението, това го е мислил някакъв пияница, честно. Горе, долу, да. Не. Фак, фак, фак. Хора, пазете се, не ми пречете да... Зави ми се свят, бе. Учавам. Добре, пръщаме се. Добре, аз вече тунелите горе-долу и ми свикнах. И аз ми свикнах, оле-долу! О, фак, бе, завъртях се. Трето място. Дай газ, дай, дай, дай. Аре, умете, бе! Натук ли сме? Не сме ли натук? Не знам. Хело! Не е наобратно, уоу, добре. А къде сме, бе? Къде са? Не знае къде е. Ай, брат, твара, къде е чекпойта, бе? Бам, поентър, first place. Fuck you, бам, LP! Ях на къде сме? Айде! На първ, yes! Не сгреших. Трябва да скочиш... Кво става, бе? Трябва да скочиш от един път, човек. На първа позиция. Чакай, чакай! Ох, да си шивам и късмета, не оцелих пътя като хората. Айде, взех този чекпоинт. Много добре, много добре. Ех, ама то пич го беше видял това. Сезаме, затвори се, брат. Така, тука страничен. Така, внимайте, тук май имаше дупка, не знам. Да, внимавам. Ох, как се вцепих. Чакай, тази да не прескоча това нещо. Кога ми се обърна колата, бе? Това не го видях. Окей, окей.
Аз натрупах преднина, поне така мисля. Аз съм още на второ място. Арве, кола, давай газ, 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 газ. Плиз да бъда на второ, плиз да бъда на второ. Опа, виждам финиша. Леле, мале, скочих на криво. Леле, не, леле, не. Моля се, не, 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 не. Добре, добре, леле, леле, леле. Стара манша с грозен газ. Айде, аз съм на първа позиция. Добре, аз съм зад теб. Се толкова много мъка. Зад мен е Рил Геймъра, зад мен е Беке Монстъра. И сега е време да финишираме. Оооо, един чекпойнт, един чекпойнт, един чекпойнт. Къде? Няма шанс да сгреша, нали? Да, не, азикус. Чакай, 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 чакай. Това ще ме пре, това ще ме пре. Не! Защо? Фак! Човек се откача, четвърто място. И ти тук ли фелна на това, бе? Да, бе, това ме засече. Не! Остане, не бей! Не бей! Да, трето място! Какво направи ти, бе? Ти ужас съм правил. Ужас. Аре, бе, поставаме тъпия черен екрана, така.